Добър ден, колеги, в Музея на сглобката. Това е Музея на сглобката. Заповядайте да видите много неща, които знаете. Господина го познавате, предполагам, Кирил Петков. Двамата с него в сглобката, която не е съществувала според тях. Да продължиме. Всичките законопроекти, които свършихме за България, ние не се отричаме от тях, а се гордееме с тях. Конституцията, която заедно приехме на България, може би от нея се отричат. Тук отново бяхме заедно и защитавахме Украйна и от това сигурно се отричат. Да продължиме. Предполагам, че ги познавате, любителите на турско кафе. Нали? Виждате ги. Тук разговаряме с украинския президент заедно. Може би от това се отричат. Тук преговаряме заедно и говориме за конституционната реформа. Тук са множество